Самира, и аз след категоричната победа на Берое с 5 на 0 от Любимец. Самир, добра победа. Твоето мнение за срещата? Мисля, че се получи добър матч. Това, което бях казали треньорите, се получи. Разигравахме топката, вкарахме си положенията и може да гледаме само към другия матч. Се надяваме и другия матч да се представим на същото ниво. Почти никаква съпротива от състава на Любимец. Можехте ли да вкарате още попадения? Да, изпуснахме и още положение. Не мисля, че нямаше съпротива. Добре, че си вкарахме рано положенията, за да си улесним така матча. И така. Въпреки отпадането ви в първата седмица, успяхте не за да се вдигнете и да направите една красноречива победа. Какво ви помогна? Аз мисля, аз го дам на колектива, където е тук в отбора. Така, дигнахме се, казахме си, че трябва да победим на всяка цена този матч и мисля, че се справихме. Ще може ли да играете сега, след като сте във втората седмица, напълно концентрирани върху мачовете и да няма подценяване от ваша страна? Да, разбира се, ние сме събрани, виждате тук по-млади момчета. Това е един добър шанс да обиграем отбора до лятото и всеки матч е както този. На 100% не виждам никаква разлика от това, че сме във втората седмица. Предстои в бой с Черноморец Бургас, твоите очаквания от него? Очаквам пак добра игра и да победиме.